Ето какво представлява двигателя. Тук смочи въздух. Макуч. Това не е нужно. Го има. Отива в бутилката. Мотор. Ремък. Шайба. Клапан за изпускане на въздуха, примерно по сигурно определени атмосфери. Това е при устата, който на 7,5 атмосфери изключва ток. Ето така ви в момента не съм го вързал. Това е сега първо да го пробваме да може да заработи. Иначе това представлява. Това е 35 литрова бутилка, мотора е много голям, това 2,2 от фружумелка. Монофазен, може и с трифазен, зависи какъвто имаш. Става всякакъв. Дома трябва да поне 1,2, 1,5. То 2,2 е много силен. Много бързо гайди. Монометър. Ето го. Само имам кутия, защото ми го даваха второ с кутия право. Беше с кутията и така го взех. Перки. Сталото долада нива най-добре. Ние имаме тук една долада и една от линчилато. Тя може да се закрепи. Ето така, за шайбата. И духа към двигателя. Сега ще го пуснем. Трябва да го включим първо в канала. Ето го канала за вършилище. Имаме ток канала и затова го включваме тук в канала. Вече си имаме контакт. Сега аз спирам ръчно. Не е толкова сложна процедура.